3, 2, 1. I kvac nakon Azumba pobedi, a ne, i kvac nakon Azumba pobedi iznesi Grand Slime Range. Da. Tako da vidjeh. Napravih malo kafeja. Inače, sam da traje noć principno всегда почна kada свършим един лепът. Но аз нали ви нахраних да тук ще ползвам малко. Да, направих си това, което правих. Беба. Сега, беше само 5 минути, не сте изпусни доста. Това беше единственото, което направих. Да, и сложих и порт. Сложих и порт колектор на пътия там. На които са Не, няма да ви весело. Я май ще им шоу порт. Я не видим, бех сложил порт колектор, да. Я малко. Кисо. Не знам, ако ще стане кинг. Ой, купра спортовете, бе! Ще ви свървам, трябва бързо да работим. Нещо, че съм правил проблемите с айдото, които имаше миналия път. Надявам се. Така, сложиме тук. О, най-добре. Няма простия стаймове, сега да ходим от Перин. Как почва да попонясват. Аз отивам да спя. Кокориго! Така. Окей. Няма чакам. Да, искам да уча малко от карта. Правя, искам да отключа едно нещо. Ето така. Колко флюто да. Взех и колко флюто, за да нахраня тия флямова. Влезте порта. Влеза фосфор порта. Ще влезна малко пак да юбера. Доколкото, тъй като тези слемва симултанти идат и ще обърказва, ядат и месо, и плодове, но не ядат зеленчуци. Така. Сега това събира портовете. Да, събира портовете. Добре, аре, тъй като има още гладни, ще вземем една кочка с голяма господин Хен. Ще дадем на слайма. Всички ли са стъпили сега? И ти ще вземем още една кочка. Господин Хен втори съжалявам. Къде е? Още гладен слайм. Ето те. Седем порта и обогатяваме бързо. Което сме вече направили. Има едно нещо, което трябва да направя, но за него ще ми трябва да пукна големия слайм. Който ще покажа как става това нещо. Което ще ми даде ключ за едно място. Да, знам доста играта, гледал съм там за играта, играл съм играта. Допреди как не направих толкова много, ама... Ръчно събиране на портове, така се го прави в миналото. Добре, сега тия трябва да ги оправя. Само искам да вземем какво има. High walls. High coral walls includes even the bouncy of slimes you have difficulty escaping. Music box. The music box plays a looting tone
That great reduce slime again. Da, uspjela slime-ovate. Това е покрив. Това е засянката. Port collector. Auto filter. Clear some space to make our new gear. Auto feeder. Айде, ще им сложим на тия. Не на тия. Ще им сложим на тия. Ще сложим един аутофилтър. Аутофидър. И сега, да, ето го. Просто дропва храната. Много пресакан се чувствам. Добре, отида. Да, в момента се чувствам. Сега. Сега ще сложим нещо в градината. Е, това ще сложим в градината. Да расте. Така. Сега отиваме. Взех това. По фритове. Воу! Вау! So little if you don't think that they're cute. Младичко. Ти! Нали знаеш какво става с тия ядат храната? Излезат от картата! Така, отиваме да ставим чикън тук и... Окей. Сега нави храна. Това е държи тука. Когато ти огладне, това им го дава. Е тука как сте? О, добре сте тук. Така, сега ще отиваме да пукнем зеления слайм. Но за да го пукнем ще ни трябва... Не, няма ходим. Трябва ни много храна. Необикновена храна, трябва ни различни видове храна. А това така е най-различителна факта. Вижте, ще ни даде 4 порта. По 4 вида порта. Хен и рост. Хен само да си струва, ама. Иска 4 хърбит и 10 полуфут. Може да оцеле. Просто не знам. Може някой да го трегне това, ама аз. Окей, смей да го изядеш. Кажи как. Няма мил за тия да се това може да Оби това наистина е за вода. Но вече имам вода и съм много готин. Не мога да вземам повече, то съм взяла много. Имам вода.
Даме на слаймовата бият. Всъщност, ето. Да, беше го да. Ето. Да не пият. Да се това е за такос. Това е за... Унесите белите слаймо. Кен. Да видим. Кен. Господин Кен. Are you here? Answer my question, please. Няма време. Остави. Господин Ростро! Ти изяде Рострото! Къде си? Не знам кой си. Ама ако ти намеря, кой изяде Рострото? Ти ще му платиш греха. Падни в морето. Падна в морето. Доста недалече ми трябва. Той плати греха на човека, който изяда рострото. Защото рострото не е... Той ядеше рострото, не е шега работа. Да видим дали в този епизод ще мога да направим нещо. Това, което успяхме да направим в този епизод е, че имаме супер много храна. Супер много полуфрутове. И сега отиваме да раздадеме белите слаймове. Тяхната храна. Дай му на сега който е гладен, това го фидва. Фиди да покажа, бе. Фидни го да покажа, бе. Ма няма, не, бе. Фидвай да покажем. Нещо стига до 100. Може да бъде нещо 100. Викам, че го запаля, ще го ползвам за колектор за храна, ама малко трудно ще го ползвам за колектор за храна. Да оставим тия. Бързо правим пари. Ако бързо правим пари, бавно, но славно правим пари. Стои, бе. Ами някой, който не е доклад. Да видим, да покажем как се дадат. Дава ли ви? Дава ли ви? Дава им, бе! Аз мога да си искам. Не? Значи караш ги, не сме казали. Да си ги определя вече, но... да вие не болите. Да правим копанче. Управление! Кат, бързо. Не знам за какво бързам. Сега стане ростро. Кен и ростро. Как мога да бягаш, бе? Ти знаеш колко лоши слаймове има на Бланка, бе? Ето там, бе, като докопат си до тука. Да, това пуска поръчвата на синята бяхте годни. Това няма ли го обваря? Да, върши с работата. О, хен. Това, защото си избягал, ще ти дам на... Не, няма ти дам. Знаеш, какво ще им дам на лошите слайми? Ще дам ни High Walls. Айде, бегайте са. Те се избягали. Хен, господин Хен, ти избягали в Хен. Ядеш ми пилетата! Някакъв слайм ми е ял пилетата. Знаеш какво ставате, бе? Идвам от картата, бе. Махай се от картата ми. Май, те ми пият.
Уй. Ако искаш. Изи пизи, какво ще ми дадеш? Веднага. Да. Добре. Две такива и три такива. Какво пише? Шут request items into the depositor. Depositor to complete the transaction. Не можеше да го оставиш към като кутия. Нямаше да се да сърди. Да го оставя сега. Дай ми хен. Дай хена. Хен. Хен. Събрахме всичко вещи. Всичко. Да, събрахме всичко вече. Опс. Отива. Добре, събрахме всичко. Отиваме да храним дебел. Защо хвърлям тя там, бе? Вижте какво направиха. Ще ги хвърлих там. Ама няма да храним дебеля, защото дебеля през нощта не се храни. Пипан си умоля. Не спим с принципен, който ако ми даде костите в ълтите. Така. Вземе малко моркови. Сега ще вземе тия. Не яш, ще ръпиш това. Връщам ли, защото не ядат. Слаби хора не ядат. Какво? Отиваме да дадем на дебеля храм, защото той не е просто дебел, нещо против дебелите хора. А той е много дебел. Това ще му дадем. Ще му дадем, за да се научи да е слаба. И сега ще покажа колко. Упсай! На този дебел слайм ще даваме после, на този дебел слайм няма даваме. Той само ще изяде всичко. Първо добре изглежда, за да даваме на този дебел слайм. Даваме по-грозно. Нищо, че е добав. И толкова скоро. Но ние ще му дадем. Защото ако не даваме, ние не сме хора. Не трябва да даваме. Трябва да се помагаме като даваме. Не трябва да се пръскаме като даваме. Това не е смисъл. Ела, да те пръсна. Яще мой. Трябва да се така искаш. Сещам как ще се пръсне. Ето го. Ето моята кокошка така става. Чето карта. Хен, приятели. Сега ще се върнем. После ще се върнем пак. Ще разгледаме там, ще експлорнем, ще вземем. Ще знам, че там има нов вид слаймове. Не знам точно какви, но знам, че има.
Znači, zemljotrov ima, vršimo to epizod. Sad искам да ви покажа как се ползва водата, ама. Много не благодаря. Сега ще ви покажа. Те се изпратят на инвентара. От хеновците. Бързо. Играта е в early access. Гледам, че е доста много. Моля да не излиза. Моля. О, свършва храната! Съм гладен. Който гладен? Как гад сте гладни, трябва да стоите гладен. Аз съм слаб, не шугам се. Яш, аз лично не си наяшам. Така. Имаме 1000. Е сега. Тръгваме. I'm coming to my first adventure. And I going to be much fun I'm gonna make to myself. Май трябва да пее. Да, не трябва да пее. Не трябва да пее. Да. Трябва. Окей. Рестовния. Тъй като ще взема малко вода и ще ви покажа за какво се ползва тази вода. Тъй като явно не мога да давате на слаймовете вода. Това иска в новия апдейт, да мога да слаймовете им трябва вода. Да внимаваме, че тук ако попаднем ще не се стъжи живота. Не е ли тук? Ще да забравя нещо. Искам джетпак. Аз доколко помня, това сейф нямам, да. Искам джетпак. Необикновен джетпак. Необикновен джетпак. Искам джетпак. Чакай. Да, знам посоката. Искам джетпак. И така си е енерджи да ми стане до 150. Защото като имам и джетпак и енерджи, аз ще мога да така... Аз ще летим, ама на високо. Айде, бързо. Трябва да вземем енерджито. Джет. Ама има ли пари? Всичко има пари. Даже, the highly advanced and frankly station forward boost half energy. Готово. Така, сега вече мога да летиме. Окей, айде да отиваме да летиме! Нагоре! Да, от тук беше. Знам, тук се вече. Да, малко... Не там... Експорнах, когато пуснах за първи път играта, експорнах навсякъде. И разбрах, че ето плюс 10 взехме като дарахме на дебеля. Всякъде си караме на дебеля. Това се нарича слаймки. И... Не включва тази зона, която е... The most blanket. И... Тук да паднах. Да мога ли да изляза? Тук мисля, че вече къде трябваше да отидем. Да, това е хубаво. Мога ли да изляза? Не мога да изляза. Значи...
явно напредък. Тук има изгледам. Помощ, не мога да плувам. Тук си мутант. Тук си бум слайма. Това е бум слайма, но е мутант. Трябва да се... Това е нормален бум слайм, мога да го позна. Това е хъни слайм и пинк слайм. Това е бум слайм. Трябва да те познах и бум порт има даже. Окей. Careful slimes have no low. Да, знаят как да експлодират. Интересно предпазливи. Има още един слайм, който търся. Това е водния слайм, който е един от най-скъпите след голд слайм, мисля. Да, той е най-скъп след голд слайма. И е доста лесен за отглеждане, не трябва да му се дава никаква храна. Трябва да се намеря. Да не ми изгледа. Дали ще го намеря? Ще научите в следващия епизод. Аз бях Ръка Бегел Гейминг и чао!